Сънят ме напусна като ято под плашени риби. Полуспящ се потопих в чаша кафе и с първата глътка се почувствах превъден, а цигарата ми донесе необходимото настроение. Беше денят на наема и вечерта на Петра. Трябваше да продам поне 2 картини. През нощта завърших реална действителност номер 4. Но боята още лепнеше и затова реших да пробвам Скотешки вик или Правдата на мирянина. Винаги влизам в рисуването с много енергия. Трябва спокойно да изчакаш своята вълна и да се оставиш да те отведе там, където дори смъртта е само повод за съзерцание. Картината има стойност в момента на своето създаване. После е само пощенска картичка от далечно плаване. Следвах обичайните сутрешни занимания, малко бръснене, повече миене. Когато се освежих, опаковах набързо картините и ги подпрях до вратата. Кратка гимнастика за раздвижване и, допивайки кафето, сложих няколко щрихи върху 3 чужденци, като се надявах това да е началото на нов цикъл. После взех една от опакованите картини и излязох. Бодро крачех по тротуара. Летящите коли изостриха мислите ми. Бях решил да отида на кръстовището на Рибна и Котва. Там светофарът на пешеходците светеше зелено за 3 секунди заедно с този за колите. Имаше дни, в които се разделях с 2-3 картини, за да поддържам начина на живот, който бях избрал. Не е лесно, когато ежедневните ти нужди те притискат. Наблюдавах колите, минаха няколко по-стари модела. Когато видях отляво да се приближава лъскав Куик, поех дълбоко въздух и изскочих. Бронята подхвана лявото ми коляно и се завъртях във въздуха, претърколих се на предния капак, а творбата ми увисна на огледалото. Показа се млад мъж. Започнах да се жалвам за шедьовъра си, който съм щял да продам на невероятна цена. Така се здобих с 1000 крони компенсация. Отдалечих се накуцвайки. Свих в първата пряка, където изхвърлих картината в един контейнер. Следваше среща с Морис за обедна тренировка. От мен се искаше единствено точност и скромна почерпка. Качихме се в колата му и потеглихме към полигона. Удари ли нещо? Да, мисля, че беше Котешки вик. 1000 крони. Честито. Какво ще тренираме днес? Скок от ляв завой, че днес за малко да се подхлъзна. Морис не говореше много. За час подобрих паданията от ляв завой, горно нанизване, директен удар. Даже отработихме челно повличане. На връщане платих наема, обядвах, после полежах за час. След обяд смятах да взема поне 2000 крони. Избрах мнимия кентавър. За този размер 2000 не ми мърдах. Так му приближавах за Стъпна и Орехова, кръстовище с нулева видимост, когато срещнах един познат. Виждам, че още рисуваш. Успяваш ли да продадеш нещо? От време на време. А за изложба мислиш ли да правиш? Не държа. Работата мина добре. Избрах чисто нов империал. Излезе интелигент на средна възраст. 1500 крони. Разминах си само с окървавени венци. Купих рози и се отправих за срещата с Петра. Късно вечерта отворих бутилка хубаво вино. Отпуснах се. После взех четката и нарисувах изряден кръг, както бях правил толкова много пъти. Загледах се в него и се замислих. Как да го назова?